Здравейте, хора! Здравейте! Днес отново сме на Витоша и има доста мъгла, не знам дали се вижда. Да, днес ще изкачваме нови върхове, както и стари. Значи плана е да имаме един маршрут, който е през връх Големия Резен, през връх Скопарник, връх Голям Купен и също така да стигнем до Железница и оттам се приберем. Да, ще се включваме от най-красивите места и като цяло такива включвания. Ето го е там. Сега сме взели тук малко на лифчето. Го там. Софията. Ето го влезана. Ето го чекаме. Че вече 3 върха сме изкачили днес. Остават още 2. Така че вярвайте в нас и ще се случи след малко.
пак резините на хората. Така във фон, нека обясним малко промени в плана. Нашата надежда бе провалена, Трябваше да изкачим връх Скопарника и връх големия Купен, обаче тръгнахме малко късно и темпото ни не беше добро. А пък и малко се наценихме, няма стълва се... Не сме се наценили, обаче трябва да се прибирам към 8 часа, защото трябва да ходя на бизнес среща с Аудиотейт и няма как. Така, сега сме на малкия реза, ще посъдим там на 1-2 минути. Посъдим, но няма снимаме, защото вече сме имали видео там. Не, ще снимаме малко, но... И ще снимаме. Искам само да открехна, че това ще ни е едно от най-мащабните видеа. Може би спитате защо. Вече сме на нов принцип на обработка. Вече вливаме милиони долари в обработка на нашите клинични видеа. Все пак може да чуете по нашата богата обща култура, че някак нещо ни обягна, но това не значи, че аз се върнем още в неделя или лятото или... Скоро, до 2 седмици вероятно, ще сме изкачили повечето витушки двухилядници, така че... Да, нека малко по-скоро дълго тук включване. Виждате резенчето, даже няма много такова. Малкия резен е. Да, малко ред, тук бръмбърче мина. Истински връх от алпийски тип. Да, тук... От другата страна има тежки маршрути, тежки пътища с скали, които през зимата са си направо без екипировка, без въже, неизкачваеми, ми казвам. Да, точно така, хора. Сега може би ще отседнем на някаква кръчма, да ядем по една топла кръчма. Healthy food, естествено, няма да взимаме такива, защото все пак сме и машини, които... Да. Нали? Ами да. Ще стараем се. Между другото интересен факт, който може би е много интересен и тръпнете от това да го чуете. Именно, че горе беше, ето го реза, бяхме клипна, беше супер студено, а сега като че ли свалихме 10 градуса. Много интересно. Покажи на хората горе облаците. Движат се облаците. Това скоро се движат. По-бързи са от нас, доста по-бързи са от нас. Вероятно скоростта на едно бързо колело се движат тези облаци. Да, хора, ако сте останали до тук, защото това е към... гущерче! Виж ли го? Избяга. Ето и гущерче. Може да си го сел. Ето, хора, малко ретрет, но на резена. Малкия, ето го големия, който бяха при малко. Сега тръгваме надолу и ще се включим след малко. Надявам се клипа да ви е харесал. Ела да кажем хората за края на влога. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се... Харесваме и абонираме. Да. Не забравяйте да се абонирате и да шупите камбанката. Последния канал вървим само напред и нагоре, което много ме радва. Тук вече се стъмва, залязва. И сега ще ви покажа един общ план на цялото нещо и влогът приключва.